Здравейте, аз съм Фрост 97 и това е четвърти епизод от поредицата ми на Ultimate Team. Преди да започна епизода искам да кажа, че мен Джермона ще го спра, т.е. с Hell City. Може би ще започна нов, защото просто сейфа се подиграва с мен, така да го кажем. Знаете, че първи епизод го презаписвах, след това отново ми се изтри там... Абе да, както и да е, и сигурно ще започна от начало, може да направя скоро клип с кой отбор да започне или пък направо ще започне, ще видим. Но мислиш да не е с отбор от Англия, само това ще ви кажа. И така, сега се свършим към епизода. Видяхте преди малко състава, срещу който се изправяме. Фернандо Торес води атаката му. Но тук Арнаутович, виждате просто какво направи цялата защита на съперника и в 23-та минута прави резултата 1-0 за нас. Много добра игра от Арнаутович, но... Но тук и Руди показа своята класа. Наистина много добър вратар. Той не очаквах чак толкова добре да пази, но наистина го прави. Не винаги, виждате как тук. Фернандо Торес, финесшот. Не са ги оправили чак толкова, но все пак не е като делното. Така завърши първата част 1-1. Арнолдович за нас и Фернандо Торес за тях вкарват. За него по-точно, да, нали? Виж, той имаше 7 удара, аз имах един... Просто... Но делът не бях чак толкова опасни. Виж, тук мисля, че това е Ола Джон, който пропуска много честа ситуация. А това е вече към 90-та минута. Виждате какъв пас просто на нашия защитник, на който дори не мога да му произнеса името. Подава на... Та, мисля, че това е Луис Адриано към Ола Джон. И в 90-та минута взимаме победата. С 2-1, знам, че гола беше малко тъп, но просто ми трябваха тези 3 точки и нямаше как да изпусна такава ситуация. Вижте, доста равностоен матч. Може би той игра малко по-добре през първата част, но през втората изравних така случващо се на терена. Тук привличаме десен защитник Мартин Келли, 74 пейс, 75 дрибъл, 75 херинг за 450 коинс. Не от най-добрите десни бекове, но пък е ефтин и аз се нуждая от десен бек, пък и нямах пари за по-скъп, така. Но не забелязах, че Елмандер е контузен. Преди да си купя Мартин Келли и ми останаха мисля 150 коинс примерно и нямах пари за карта, смисъл да го изликувам. Тук смеям схемата на игра за два мача, докато Елмандер се възстанови. Ще играем само с един нападател. Сега не остава само един ляв бек да купим и целият ни отбор ще е златен. Сочваме се към следващия си матч. Виждате него е състав френски. Да, повечето играчи са френски и още трима от френското първенство. Наистина добър състав, особено нападението. Реми, този Менес, мисля, че наистина доста бързи и класни играчи. Но тук прави една много глупа грешка още в началните минути, по-точно в 18-та. Мартин Келли от не подадат към Де Гузмани. Видяхте, 1-0. А тук просто пише се отчаял това, че играе на вратар си и реши да лефне. Като ми носи победата в този матч. 308 коинс. Разбира се, за едно по време няма как да искам повече и 6 точки от 3 мача, 2 победи, 1 загуба имаме. Остат ни още 7 двобоя. Ето, сега ще видим следващия опонент, наистина много, много добър. С много добър отбор разполагаш той, повечето играчи са на Ливърпул. Да, повечето играчи са на Ливърпул, само Ворми и Ламела се отличават. Долу виждате в ляво, че се бъгна това с иконите, но няма значение. Много добре започнахме с този, с това извеждащо подава към Елмандер, но той ви за жалост пропусна, виждате на празна врата, можеш просто да копне топката, но не го направи. Тук Арнаутович сега пробива, доста техника притежава той, но удара му излезе извън вратата. Това е към 40-та минута, виждате просто каква атака, просто... Много добро разбирателство между двамата ни играчи.
Така завърши първата част. 1-0 за нас с гол на Еламандър в 40-та минута след много добро взаимодействие с Арнаутович. Виждате и ударите. Така завърши матч, нямаше други положения. И в този епизод излизаме с 3 победи. 500 коинс. Вижте, добре игра и той, но просто аз го побих. И това беше за този епизод. Надявам се, харесва. Ако е това, коментирайте, оценете, посещайте профила и до скоро.